Здравейте хора, аз съм Петю и днес ще направя How to make Ben 10 Omniverse часовника, както виждате. Това е масата, където аз работя. Ето е. Сигурно помните, че ще да направя направката Omnitrix. Обаче вижте, на нищо не прилича, цялото се разгуби. Тъй, че днес ще направя How to make. Така. Показвам. Първо си правите две квадратчета 4 на 4 и правите този дизайн и отцветявате какъвто цвят искате. Тук трябва да е черно обаче, а тук какъвто цвят искате. След това режете едно черно голямо и отдолу едно квадратче с размерите на първите две. И правите едно по-манинко, по-малка чертичка, обаче с такива чертички, дизайни и го слагате ето тук. Ето тук вътре го слагате. После ще го направя. Сега ви показвам ето един лилав ще правя. И сега ви показвам какви неща ще ви са нужни. Ще ви са нужни фломастри, какъвто цветове искате, черен фломастер, молив, линия поне до 3 см, ножица и тук една гумичка. Ето е и нея. Те ще ви са нещата, които ви трябват и ще се върна след малко. Ще ви трябва едно голямо парче картон, обаче да е тънко. Ето това ми е от стария Ben 10 Omniverse. Да е тънък, да не е някакъв много дебел, да е тънък картон и силиконов пистолет. Сега ще ви покажа какво трябва да нарисувате. Първо мерите ето тази част. Да видите колко ще е голямо. Правите този дизайн. Ето така. С първо моливът, в случай, че направите някаква грешка. След това с фломастер. Ето така го повтаряте. След това отцветявате тези черти ето тук в черно, пък другите в какъвто цвят искате. И така. Така. Сега първо ще правя на оранжевият, така че взимам оранжев фломастер и отцветявам останалата част. Ето така трябва да ви изглежда. И след това кой изрязвате? Сега ще го изрежа и ще се върнем след малко. Хора, ето ни пак. Ето тези две еднакви и две ето такива без друг дизайн. Трябва да ги направите. Ето така. Само чертички. Иначе да са размер колкото тези. Ето така. И сега ще се върна. Готови сме, хора. Ето ги нещата, които трябва да изрежете по този начин. Ма къде е второто? Значи е правилно. Сега ще го потърся. Намерил го. Така. Взимаме това, което е за оранжевото. Това и ето тези неща. Ще трябва да изрежем ето това кръглото вътре за натискането на Omnitrix и ще се върнем след малко. Ето ни пак, хора, този дизайн не се получи както очаквах, но на мен пак ми харесва. И ще залепим това с ето този силикон пистолет и ще се върна след манинко. Хора, поднових стария дизайн, правя го по-голямо, но защото не ставаше така. Стигнахме до тук. Ето, да влиза перфектно и сега ще направя ето тези. Хора, ето. Много хубаво ми се получи, аз не очаквах толкова
добре според мен. Трябва да го залепите едно срещу друго. Ето тук има черти. И тук има черти. Тук няма. И тук няма. Така. След това. Ето имате и това. И това. Почваме да го скопяваме едно в друго. Това ви парче картон. И сега ще ви покажа защо. Хора, съжалявам, че го направих без вас, но сега ще ви кажа какво трябва да направите. Режете едно парченце картон, да кажем от този край до горния край, ама тънко де, и го смачкате на... Как да ви го обясня сега? Така. Така го мачкате. И залепвате горния край на омнито и долния край на панела и вече може да се натиска. Така. След това идва вече затварящата част и ще се върнем след малко. Ето, правите нещо като кривна и лепите ето от тази част отгоре. Сега ще ви покажа. Ето, така изглежда от начало. И вече идва крайното нещо, приятели. Взимате това и му правите една хартиена дръжка, колкото искате да е голяма, обаче трябва точно да пасва на това. И сега ще ви покажа как. И хора, вече сме готови. Слагате тиксо и когато искате го махате и си отваряте и натискате. Ще има втора част, където ви показвам как да си направите такова въртящо като на Ben 10 на Omniverse. Аз там имам много. И това беше всичко от мен. Аз бях Печо. И чао!